Смърфско село. Всеки ден е парти. Всеки смърф си има работа, като Мърморко. Мразя да имам работа. Смърфът инфлуенсър. Какво става, хора? Включваме се на живо от Смърфско село. И аз, най-страхотният смърф от всички. Ето така се прави, момчета. В Смърфско село винаги всичко е наред. Какво е това? Чуйте ме всички! Животът ви е застрашен! Смърфско село вече не е безопасно! Отидете в истинския свят. О, майчице! Татко Смърф е отвлечен! Трябва да разберем кой стои зад това. Нека да спасим татко. Да направим смърфория. Този юли. Еха, къде сме? Париж? Чакайте да позная. Татко Смърф е в беда. Кой си ти? Аз съм Кен, неговият брат. О, съжалявам, правех си бърза ексфолиация. Все нямам време за разкрасяване. Харесва ми тази енергия. Нови злодеи. Гаргамел и неговият брат Разамел са хванали татко. О, липсваше ми, братле. Получаваш ли имейлите ми? Не, блокирахте. Защо? Омръзна ми да гледам снимки на твоята котка. Ново приключение. Какво е това място? Нови приятели. Хей, смърфове, последвайте ни! Да покажем на истинския свят какво можем. Насмърфках сегащите! Време е да разберете какво значи да си смърф. Почакай! Така, ето го планът. Промъкваме се в замъка и спасяваме всичко. Изяде всички картофки! Хей, ям под стрес. Смърфове. 18 юли само в кината.